вод. Сега, в началото на предизборната кампания, в студиото са доцент Валерия Кардашевска, преподавател по публична реч в надфис Кръстю Сарафов. Внимавам с изговарянето на думи, за да не е проблем. Благодаря. И комуникационният експерт Даниел Киряков. Здравейте и на двама ви. Сега, предизборната кампания започна. Как оценявате начина, по който основните политически фигури комуникират с потенциалните си избиратели? Може би и към вас, дамата. Начинът е много познат, особено на фона на това, че тези избори дойдоха твърде бързо след местните избори и преди това имахме още едни парламентарни избори. Ние посвикнахме така през 3-4-5 Не само до 9 ние, месеца. всички свикнаха, явно и лидерите свикнаха и това, което може да се каже като обобщение, поне от гледна точка на начина, по който комуникират с избирателите си, е, че все по-неразпознаваеми стават посланията, все по-липсва идеология вътре и ако изброим посланията на основните политически лидери и направим един обикновен тест, кое послание на коя политическа партия отговаря, много трудно някой би могъл да се ориентира. Поне това е моето впечатление. Така, господин Киряков, като пиар експерт, умеят ли основните политически играчи да превеждат на разбираем език начина, по който се събират и начина, по който се разделят в рамките на колебливите управления? Умеят, особено когато вече разделът е минало. Когато е настояще ситуация, за която след 20 дена ще трябва да обясняваме, не могат да обяснят, защо сме се събрали, до когато се разделят, вече успяват. Това, което наблюдаваме в кампанията в момента, са може би няколко сюжетни линии. Това, което доцент Кардашевска каза по отношение на неразбираемите, неотличимите послания, основните, които са, но когато влезем на среща с избиратели или пък напишем някой гневен пост в Фейсбук основно, тогава вече виждаме кои сме ние, кои са нашите, кои са на техните и същевременно фенската култура. Но смислените послания, които биха накарали инертните хора или тези, които са отвратили от политиката, да станат от дивана, да не ходят за гъби, да отиват до избирателните машини, това е ключа на тая кампания. Ако някой успее да го постигне без платен, без корпоративен вод, без обаждане на роднини, въпреки че това в последното може би е позволено, може би ще успее. Всъщност това, че се опитват да разширят хората, които ги подкрепят и така нареченото отваряне на ветрилото, търсене на периферия и така нататък, като че ли ги накара да загубят центъра, да загубят фокуса. Не са фокусирани в момента и поради тази причина стават неразпознаваеми. То проблема дали периферията се разширява или всъщност български избирател все повече и повече се затваря в ултраси агитки, които реагират. Обаче сега малко ще ви изненадам, защото ще ви върна 20 години назад, когато вие играете в една постановка "Трима в люлката". И така, на Луиджи Лунари е един спектакъл, където персонажите са професора, командира, капитана и чистачката. Все едно описват играчи в настоящата политическа сцена. Сега, как да комуникират политическите лидери, така че да поканят някого в люлката, като люлката, разбира се, метафора за съвместно управление? Едно от най-важните неща, които много доближават актьорската професия с професията и работата на лидера, на оратора, е това да говорим емоционално. Това, което също много липсва в кампанията сега е, че да оставим настрани кой комуникатор или кой пиар какво послание е измислил и е вложил в устата на оратора и на лидера. Можем спокойно тук, защото е брандирано предаването, нашия разговор. Споменавайте имена, за да бъдем конкретни. Което име да спомена няма да сгреша, но аз за това зададах професора, командира, капитана и чистачката. Най-важно е този, който се изправя пред аудиторията, да може да впечатли аудиторията, да може да я запали, да може да я мотивира, да отидат да гласуват, да ги подкрепят. И тук идва ролята на емоционалния начин, по който поднасяме всичко, което представяме на нашата аудитория. Винаги равното, монотонно поднасяне всъщност не привлича, а обратно, то отблъсква аудиторията. От една страна говорим едни и същи неща, от друга страна ги произнасяме
абсолютно като че ли индиферентно, нас не ни интересува, ние сме далече от тези неща. А какво остава за аудиторията? Добре, господин Киряков, като че ли има два типа комуникация с потенциалните избиратели. Човек, който влиза в пълни зали, да кажем, говори с език, който е близък до народа. Има и другия тип изговаряне, по-скоро хипстърското, спортно елегантен, дори аутфит да почнем, с изговаряне на легенда, по-скоро на история. Ето аз идвам от Запад, знам какво трябва да променя. Кое в българската действителност е по-печелившо? Тия двете линии не знам за кого се отнасят в нашия политически живот, но по същество това, което е смисленото да се практикува в една кампания, е наистина, освен фокуса, и автентичността, колкото и клиширана да излезе тази дума, и автентичността е другата ми любима, е хората да стигнат до умовете и сърцата на своите симпатизанти. Ако говорим, както споменахте, за ядрата, те са фен настроени. Те чакат нашите да излязат на терена, да дойдат в града, в спортната зала, в парка, да ги видим, да ги пипнем, да се снимаме. Но дали отиваме към урните с желание, с усещане, че наистина искаме да променим нещо, може да го задържим сега. Имаме и такава нагласа. Е ангажимент както на лидерите на тези формации, така и на техните екипи. И тук вече пътя към пак сърцата и умовете на хората е изключително труден. Защото претоплените манджи, претоплените послания, кухите фрази няма да харесат на никой. А доколко важно са калните бомби? Благодаря за въпроса. Тук това е една от любимите теми, защото за да се отличим в една кампания, в един момент, ако нямаме харизма, ако имаме историческа тежест на това, което сме извървяли през последните 2 или 12 години, същевременно, ако разчитаме на късата памет на хората, говоря, много мразя този израз хората, на избирателите, на конкретно нашите симпатизанти. По-добре е хората, отколкото електората, според мен. Прав сте, така е. Тогава една част от неумелите играчи, особено тези, които искат да отклонят вниманието от съществените въпроси, за които малка част от кампаниите говорят, прибягат до калните бомби. Компроматите, каквото да означава това, нападението на опонента, дори и на безпринципна основа. Пак да повторя, късата памет, почваш да обвиняваш нещо, което е станало преди 2 дена, обаче причинно-следствената връзка е през последните 12-13 години. Ето това е един, дали да го наречем майсторски похват или просто похват, който се използва, за да може да изпъкнем. Просто липсват идеологии. Когато нямаш идеи... Аз не мисля, че идеологиите. Липсвата по-скоро начина, по който трябва да бъдат обяснени на хората, защото те вече се губят в това кое е ляво, кое е дясно, защото през годините се е случвало така, че теорията на конвергенцията някакси доста сериозно ни е завладяла. Но да ви попитам, успяват ли политиците да излязат и от капаните? Има начин на комуникация, в който един от, примерно, някой от лидерите успява много лесно да етикетира опонента си. А това влияе ли позитивно в една кампания? Винаги, когато говорим срещу анти, това не работи добре за човека, който използва този аргумент. Един от основните принципи е да следваме човешки, морални принципи и това е едно от основните качества, които трябва да притежава всеки лидер. Освен да има идеология, която да следва, освен да вярва в това, което проповядва, е да е морален човек, да следва моралните принципи. Така че тук съм абсолютно съгласна с колегата, че калните бомби никога не играят добра роля. Те привличат внимание, но за кратко. След това всичко това се забравя и изчезва. Какво беше? Можем да излъжем много хора за кратко време, но не можем да излъжем всички за винаги, нали така? Да. И сега всъщност това, което наблюдаваме е, че се опитват да привлекат всички и да говорят на всички. Няма как на всички да говориш и да те разберат всички.
Когато нямаш център, нямаш фокус, се получава това размиване. Добре, а успяват ли тогава пък политиците да обяснят действията си в миналото допреди създаване на някакво евентуално коалиционно управление, да обяснят мотивите, с които са влезли вътре, на избиратели, които не припознават добре избрания от политиците коалиционен партньор? Тоест, как се решава този сблъсък между политическо ръководство, което е решило партията да влиза в някакъв коалиционен или, както стана популярно, не коалиционен формат, и след това как се излиза от този капан? Лесно ли се прави? Не, е краткият отговор. В корпоративния свят една от основните принципи за комуникация, първо адресираш вътрешната аудитория, колегите, с които работиш, екипите, огромните корпорации, отвътре, и след което анонсираш навън. Тук в политиката, заради скоростта, заради динамиката, заради притискането от срокове, очаквания и същевременно този сложен танц, който наблюдавахме последните 10-11 месеца, накара една част от нелидерските партии да пренебрегнат това правило и същевременно да се фокусират върху по-важните задачи. Все пак да не забравяме, че предишната коалиция дойде на власт с аргументи, нямаше програма, имаше опити за споразумение, за меморандум. Имаше основни точки. Последните станаха точки, но не бяха разписани в това, за което ги критикуваха една част. Действията към еврозоната беше основен приоритет за всички участващи в коалиция. И Шенген така, и ОИСР приемането, за което вече почти е факт. И това, което беше голямата цел, конституционната реформа. Тоест едно усещане за нормалност, едно усещане за справедливост, ако трябва да го преведем на езика на отделния гражданин. Защото тази система, колкото и сложна, прокурори, съдии, следователи, една част хората не я разбират. Но когато дойде момента с имотната мафия да ти вземе апартамента, тогава вече се сеща отделния гражданин, Петров, който ще да е, че няма съдебна. Ще се хвана за една от репликите, госпожо Кардашевска, за да ви попитам пък как се обяснява, както казвате, този танц, както каза господин Киряков, този танц продължил около 10 месеца. Как да се обясни обаче, че по времето на кампанията партньорите сядат на масата или се разделят и след това пак може би ще трябва да затанцуват заедно. Това танго, то всъщност ударението е танго, тези стъпки напред-назад успяват ли да бъдат разбираеми за избирателите, за хората? Както каза и колегата, на първо място те са неразбираеми за феновете, за тези, които са твърдите ядра в партиите. Какво остава за останалите периферия? От друга страна, ако забелязвате, вече започнаха да избягват да правят такива обещания. Те дори в предизборната си кампания вече не се обвързват с такива обещания, за да не им се налага след това да дават обяснения. Ма вие нали така казахте преди изборите, пък след изборите какво направихте? Затова и са така не толкова конкретни. Въпрос на трик. Да, и трик. Но всъщност много е важно тук да отбележим, че не само какво казваме, но и как го казваме. Аз много обичам да наблягам на това, защото това наистина е много важно. И да се върнем пак към пиесата, за която говорихте, и за работата на актьорите. Трима в люлката. Трябва да успееш да плениш аудиторията си и зрителите си, и електората си, и хората, гражданите, защото те гласуват емоционално. Последната дума ще бъде на господин Киряков. Ще успеят ли да пленят политиците в следващите 3 седмици, за да бъдат 2-3 или там колко са в люлката? Ако не гласувалите са ги сложени в категорията пленени от апатията, ще бъде голям успех за всеки един политик, който накара да отидат повече хора до избирателните секции. Не очаквам, въпреки че съм идеалист и аз и оптимист в част от изказванията и в живота, че наистина по-доброто предстои. Но тук в България се водят избори 2 в 1. Залога е доста голям на национално ниво, доста голям и на европейско ниво, за това как българския глас ще се чува в Брюксел и Страсбург. И апатията и борбата с дезинформацията са, може би, двете основни направления, с които трябва да се преборят една част от политиците. И ние, гражданите, също. Добре, радвам се, че бяхте в студиото. Валерия Кардашевска беше това и Даниел Киряков. Ние продължаваме нататък, така че останете с нас.